И здравейте на всички хора! Знаете, спирам онази поредица Hungry Shark и на Minecraft оцеляване. Почвам чисто нова. Я го чуете какво е това. Така се казва Течлер пака. Изтегли го, много готин Течлер пак. И това, което чувате е сестра ми. Малко ще усиля звука, защото трябва. И тази я направих за да пробвам, само че ще я делитна. И много е готино всичко. И него ще го кръстиме Гърата. Гърата, както преди сме. Кредит род. И сега ще видите колко готин всъщност се тече пак. Малко е подобен на истинския. Чакай, аз включил ли съм го? Да, включил съм го. Да, и сега ще ви покажа дърветата, как се чупат. Гледайте колко готино са го направили. И го взимаш. Оръжията са още по-готини. За тях ще припаднете. Това клипче е много малко. Колко ви покажат Течлер пака и другия епизод почваме да оцеляваме. Ето вижте как изглеждат родите. Да. Тото. Пръчките как изглеждат. И сега слагаме го тук. И гледайте само какво става с оръжието. Бори се по-тихо, сестра ми. Меча. Тук е готин. Бориса, стига! И това ще е за този видеоклип. Чао!